бивш министър на електронното управление, но и депутат от Продължаваме промяната Демократична България. Здравейте! Здравейте! Как ще коментирате вие това видео, което изтече и се споделя в социалните медии? Очевидно изборно нарушение. И добре, че сложихме видеонаблюдение, за да се виждат именно такива неща. Ползата от видеонаблюдението е не просто, че се виждат такива нарушения и могат да се преследват, а че действа възпиращо за други, които биха ги правили, ако нямаше видеонаблюдение. Как, видяхме как действат членовете, когато си мислят, че камерата не работи. Ама тя работи. Да. Сега, тук все пак трябва да уточним, да не го прехвърляме това върху всички членове на СИК. Това се е по-скоро. Между другото, казах го и на няколко пъти в предаването, в никакъв случай не бива да слагаме под общ знаменател всички членове на секционните избирателни комисии, защото там има много хора, които наистина са отишли там и са отделили от времето си. Да, заплаща се, но със сигурност има хора, които искат да работят чисто, да не извършват такива законно нарушения, да се спазва закона и имат такава кауза, влизайки в секционна избирателна комисия. Вярвам, че има такива хора. Да видим какво очаквате всъщност вие от органите на реда, защото виждаме, че вече са се задействали. Очакваме да приложат закона. Няма какви други очаквания да имат. Доколкото на мен ми се струва от това видео, тя дописва преференции. Дали е това или е превръщане на бюлетини в невалидни, вече трябва да се установи, но така или иначе е нарушение, което трябва да се преследва по съответния ред. И още нещо. Това нагледен пример ли е за проблема с манипулирането на вота през хартията? Много говорихме за машините, ще стигнем и до конкретния казус, от доклада на ДАНС до решението на Върховния административен съд. Но ако все още сме в фокуса на това видео, нагледен пример ли? Ако имаше машина, разписката на практика те не могат нищо да направят по нея. Да, могат да таскат върху нея, но нито ще я направят невалидна, нито могат да допишат преференция на разписката. Да, ползата от машините е именно това, че ограничава такъв тип злоупотреби, ограничава невалидните бюлетини, защото виждаме... Недействителния вот, иначе да, казвам. Виждаме доста висок процент, което на местни избори сме свикнали да е стандартно, особено за общински съветници, но 15-20% на места, дори да сме свикнали с него, то не е нормално. Не е редно такъв процент от подадените бюлетини да са недействителни. Така че машините решаваха всички тези проблеми. Сега, когато ги няма, те отново са на лице. Кажете отново позицията ви по отношение на решението на ЦИК да няма машини на първия тур от местните избори. И защо липсваше в самото начало на избухване на скандала някак обяснението какво може или не може да направи чрез тези си действия, описани от ДАНС в доклада като неправомерни, заместник министър на електронното управление, снимайки с телефона хеш кода и някакви други стъпки, свързани с работата на софтуера? Ние още в петък, ранен следобед, направихме пресконференция и обяснихме, че никакви действия по заснемане не могат да повлияят на машините. Вие да, но вие сте политическа формация. Питам, ако това нещо беше обяснено от институциите, които се ангажират с изборния процес, организацията, щеше ли да е друго? Министерството на електронното управление също излезе с, и те също. С брифинг. ЦИК. Те са институция, да, ЦИК. За съжаление, това е основната критика към тях, че те първо не обсъдиха по същество риска от това. Те се първо се позоваха на срок, който не бил спазен, което всъщност не е вярно. И в последствие не прегласуваха решението си с, честно казвам, не си спомням с какви мотиви. Така че ЦИК не разгледа по същество и в детайли представлява ли риск това нещо. Защо не го направи? Защото този риск не представлява. Както каза и Министерството на електронното управление, както казват и редица експерти, няма как, снимайки нещо от екран, което, между другото, е задължение на Министерството да документира процесите. Това кой вътре ще го прави, дали заместник министър, експерт или някой друг, е отделен въпрос, но във вътрешните правила пише, че стъпките се документират чрез видеозаснемане и снимки, освен чрез писмен протокол. Така че не само, че не вреди, то е задължителна стъпка. А когато пък ние, представителите на партии и коалиции, бяхме в Министерството и гледахме изграждането, гледахме хешовете и така нататък, ние също ги снимахме. Пред ДАНС, пред ЦИК. И за никой тогава това не беше проблем. Четохте ли доклада на ДАНС? Справката, която е публична, да, запознах се с нея. Разбирате ли нещо повече от това, което беше изнесено в публичното пространство в началото на избухването на скандала?
Разбирам, че ДАНС... За тези неправомерни, цитирам, действия на заместник министъра. Това, което разбрах, е, че ДАНС е изпратил справка с твърдения преди да ги провери. Тоест, те евентуално са проверили видео и записването, което е обзорната security камера в стаята, но не са питали хората, които са там, дали нещата, които пише вътре, са верни. Защото тази камера, тя не записва глас. Тоест, кой какво е казал, кой какво е разпоредил и така нататък. Тези неща са били проверени чрез разпити чак в последствие. Тоест, за съжаление, ДАНС прибързано, според мен, е изпратил една подвеждаща справка. Да, в нея, и те подчертават това в последствие, изрично пише, че единственият софтуер, който може да бъде инсталиран на машините, е софтуера, който е изграден в присъствие на ЦИК, подписан с ключ на ЦИК и няма как друг да бъде инсталиран. Тоест, това в рамките на тази справка го пише, но някак си повечето хора го подминават като някакъв дребен детайл и се фокусират върху останалата част, която съдържа и внушение. И извода какъв е всъщност за вас от цялата тази сага? Изводи освен, че нямаше машини. Много да се направят. Единият от изводите е, че ДАНС, според мен, в случая е подходила непрофесионално. Аз попитах и вчера, макар и на закрито заседание, но ще ви цитирам само моя въпрос, който не е класифициран, дали ДАНС е направил преценка, че с изпращането в явен вид на тази справка не поставя тя самата под риск доверието в машините. Отговор получихте ли? На практика не. Всъщност, това изслушване на шефа на ДАНС донесе ли някаква нова информация и осветляване на казуса? Стигна ли се до извода има неправомерни действия или това, което казвате вие, подвеждаща информация, нещо, което е непроверено? Евентуално се допускат неправомерни действия, но то не е проверено дали са неправомерни или правомерни. Заседанието беше закрито. Вътре беше представена и част от информация, която е класифицирана. Сега, коя част точно е класифицирана, аз не мога да преценя от името на ДАНС, така че не мога да споделя детайли. Но моето заключение е, че ДАНС са наясно, че с тези действия не могат да бъдат манипулирани машините. Тяхното притеснение, както пише и в справката, е дали ако евентуално в бъдеще това, което е било заснето, изтече на някъде, това няма да създаде среда за манипулация на общественото мнение и недоверие в машините. Което те всъщност направиха с тази справка. И това е цялата ирония на ситуацията. Замислих се дали виждате все пак необмисленост в действията на заместник министъра на електронното управление. Политически наблюдатели и вчера, които ми гостуваха, заявиха, че това е една глупост. Извън равносметката, че вота няма как да се манипулира от тези действия, това, което казват експертите, но въпреки това казват, е глупост, която даде поле за възможност за атаки, политическо говорене и в крайна сметка отмяна на машинното гласуване. Със сигурност може да се говори за несъобразителност. Да, Министерството има задължение да документира процеса. Сигурно, ако беше развил тези последващи стъпки в главата си, можеше да делегира на някой друг да извърши това заснемане. Да каже, ето, по точка 7 от вътрешните правила. По обяснението, освен публичното, което видяхме в брифинга, веднага като излезе, като започна целият скандал. Не знам. Отговорност някаква политическа ще настоявате ли да се носи за това необмислено, казвате, поведение? Политическа отговорност се носи за оставка, за грешки, за направени съзнателни, умишлени или неумишлени, но грешки, които компрометират процеса. Тук по-скоро е имало търсене на подвълателе, така да се каже, от редица участници. И аз това го илюстрирам често с друг пример. В една съвсем нормална... Не е ли отговорен този, който пък дава повод за това? Можем и така да разсъждаваме, но нека да дам другия пример. Да. Няколко дни преди това Министерството изпраща на ЦИК писмо, в което казва, липсват част от необходимите ресурси, за да извършим удостоверяването. Просто казано, ЦИК е забрал да им прати две батерии и една карта. Така. От това нещо също
беше опитано да се направи скандал. Тоест, това писмо изтече от някъде, дали от Министерството или от ЦИК. И в някои медии се появи заглавие, Министерството на електронното управление откри съществени проблеми с машинното гласуване. Тогава това не хвана дикиш, така да се каже. А се липсвали просто две батерии на карта. Да, така че когато някой или група хора опитват да намерят подвователя, да се хванат за всяко едно дребно нещо, което е иначе битов въпрос. Нали? Един е изпратил батерии, другия вместо да даде на служител да направи видео за снимането по вътрешни правила, го е направил той. Това не мисля, че може да търсим някаква сериозна отговорност за това. По-скоро отговорността трябва да се търси в тези, които съзнателно са се опитвали чрез слагане на фокус на тези тривиални битови събития. Защо заместник-министър всъщност го прави това нещо? Защото той полага и подпис за това, че машините могат да тръгнат на някъде. Защо не го прави министъра? Всъщност Върховният административен съд сега връща машинното гласуване, счита за законосъобразно решението на ЦИК за отмяна на машините на първия вот и упоменава, че само министъра с неговия подпис пуска машините към местата за гласуване. Да. В миналото, т.е. в последните два избора, е имало същата процедура. Министър, в случая служебния, Георги Тодоров, оправомощава ресорния заместник министър. На първите избори това е Благовест Кирилов, на вторите избори е Атанас Мазнев. Да осъществява процеса с машините. И съответно такава е била приятата практика в министерството. Няма нещо скрито, задкулисно? Не, по никакъв начин. Дори нали, при предните случаи ЦИК не възразява по никакъв начин също това, че решението, методиката и всичко останало. Минава през заместник министър, а не през министър. Да. Заповедта за това оправомощаване е по силата на член 26 алинея 2 от Закона за администрацията, който казва, министър може да делегира министър делегира свои правомощия чрез заповед. Сега, това, което твърди Върховния административен съд, цитирайки решение на Конституционния съд, е, че този член казва само как се делегира, т.е. че става чрез заповед, а не че може по принцип да делегира всяко едно свое правомощие. Това тълкуване, разбира се, се съгласяваме, приемаме тълкуването на вас, но не може да става въпрос за някаква умисъл, според мен. За да затворим темата с машините, понеже се натрупа допълнително недоверие в изборния процес, конкретно критики и притеснения валят към машините, дайте да обобщим и отново да чисто експертно да анализираме как е възможно и възможно ли е една машина във функцията си на проспринтер, съжалявам, че го казвам, но той е проспринтер, защото не отчита машинно гласане и благодарение на законотворците в парламента протокола не се ползва, който автоматично не преброява гласовете, а вече просто един принтер, отпечатва ни разписката, на която пише нашия избор, номер, че с кандидат и ние си я пускаме в урната, след това човешки ръце броят и тези разписки, иначе казано различната хартиена бюлетина. Възможно ли е тази машина да бъде манипулирана? Защото всеки избирател най-логичното е, след като му излезе разписката, да погледне и да види какво пише на нея. Дали е избора, дори, който той е направил. И дори един, двама, пет или дори половината избиратели да не си погледнат разписката. Ако има някакъв системен проблем с машината, то другата половина, които са си погледнали разписката, ще го установят. Ще видят, че не излиза за тази партия, излиза за другата партия. Така че не, риск няма. Дори да имаше машинен протокол, пак видеозаснемане на процеса по тестване няма как да повлияе, но в случая, както казвате, броят хора. И тъй като чух, че господин Борисов не е доволен от тази метафора и това сравнение с принтера, че това не било принтер. А какво е? Защото в офиса на ГЕРБ имало принтер, който нямал код. И принтерите, най-обикновените офисни принтери също имат код. Имат и софтуер, нали така? Имат софтуер, разбира защото се. Защото и това чух, как така прост принтер, пък имат софтуер. Да, ма, то тук идва усмивката, защото и принтерите, на които си принтираме е такива неща, като сценарии, също имат софтуер. Имат, да. Е хубаво да ги знаем тези неща. И за съжаление, докато се фокусираме върху някакви хипотези, които са невалидни за машините, се случват неща като това в записи, които видяхме в началото. Се случват така спорни регистрации по настоящ адрес, където едни пришелци се изсипват в дадени села, за да променят вота. Имаме 20% невалидни бюлетини, в зависимост от съответния район. Така че ние, докато се фокусираме върху някакви конспирации, реалните изборни проблеми
се трупат и те влияят на вота всъщност. В разговора ни дадох превес на експертизата ви по отношение на машинното гласуване и на това, че сте бивш министър на електронното управление. Затова на финала един въпрос, нямаме повече време по отношение на балотажа в неделя. Имате ли опасения, че може да настъпи обрат заради неяснотата къде ще отиде подкрепата на ГЕРБ СДС, къде ще отиде подкрепата на Възраждане? Има такъв народ, да заявиха подкрепата си към Ваня Григорова. Конкретно ви питам за София, балотажа в София. Да, защото ние сме на доста балотажи, да, в страната. Да, затова го упоменавам, понеже си зададох въпроса общо, конкретизирам вече за София. Ще ние нямаме спокойствието, не сме легнали на тая кълка, че имаме 10% преднина от първия тур. Със сигурност тази седмица ще е много динамична и ще направим всички усилия да убедим избирателите, че Васил Терзиев е в по-добрия кандидат. На въпроса дали гласовете на ГЕРБ, дали гласовете на Възраждане... Не е ясна политическата подкрепа къде ще бъде насочена на ГЕРБ. Абсолютно, но аз смятам, че избирателите на ГЕРБ са десни избиратели. Васил Терзиев има управленски опит, десен кандидат е. И те, не всички разбира се, тъй като антагонизацията в предизборната кампания, включително с кандидата на ГЕРБ, я имаше, макар да водихме позитивна кампания, но част от тях смятам, че ще го припознаят като десния кандидат. Благодаря ви, господин Божанов, за това участие, за това гостуване. Наблюдаваме с интерес какъв ще е развоя в неделя и кой ще е кметът на София, и не само на София, всъщност и на останалите градове в страната, населени места, където има балотаж. Всичко това обаче предстои. След малко, уважаеми зрители, очаквам тук при мен Цветанка Андреева и професор Светослав Малинов.